Това е рикошет от крака на Алън Хътън, доколкото успявам да видя. Но Брабатов започна атаката, остави Гарет Бари на място, накара го да се завърти на 360 градуса. След това видя тръгването без топка на Мартин, който преди малко направи един от марковите си удари. Иначе с годините казаха, че е такъв на Ариен Робен, но знаем, че и Мартин Петров ги умееше отлично с левия крак. Много голове падаха така в противниковите врати във времето, в което двамата комбинираха с националния екип. А това е петата минута, в която аплодисментите са за Петър Купчев.